Здравейте, ютубъри! Аз съм CNB или Съпнига БГ. Това е CNB е съкръщението. И да, сега започваме една нова поредица, която ще се казва Super Settings. В момента сме почнали, както виждате. Всъщност това е на таблетна настройка и там е да си какво. И сега почваме. Ето, ще ни асфалта анимацията. Тук с мен е сестра ми. Как беше? Тя и на нея ще направим там някакъв YouTube и да гледате и да почваме. Ще направим сега. Сега държиме като анимационни. Айде, кой ще избираш ти от анимация? Айде. Кой ще избираш? Аз избирам Манг. Аватар. Айде. Аз съм костенурките нинджа. Айде. Да гравате то Велкос или още то бранце на така умира той. И сега, Дани, кой си избираш ти? Айде, камерата е твоя. Ела съм, бе! Кой си избираш? Айде, бе, по всеки ден гледаш по една анимация, не можеш да сетиш. Повече да извинявам се. Пингвините с мазъска. Пингвините избираш. Ми давай, бе. Давай. Кой прави това? Кой беше? Он скипър ли беше? Еми, айде, почне. Кой си, бе? Кой си, бе? Човка, Кой си ще изям главата? Аз ще бъркам носа. Чакай. Ето. Чакай малко. Сега да махнем той плюсче и говори нещо на зрителите там се абонират. Като го правя, някак си. Не става. Кой ти казва? Не става. Няма блок. Не става. Да, сега почваме пак да бъркаме. Чакай, този път е така. Айде да се правим една анимация. Почвам. Ти кой си? Ти кой си? Кой си ти? Кой си ти? Кой съм аз? Ти го каза. Аз съм аз. Ти си аз? Ти си мен. Ау. Да, това беше от мен. Очаквайте второто. Чао! Абонирайте се, дайте лайк на клипа, коментирайте и чао. Кажи чао, ма! Чао, бе!